Всеки човек влиза в новата година, както вече казахме, с различни очаквания, с различни планове и намерения. Но днес искам да погледнем да видим какво казва Божието Слово по този въпрос, защото той е нашия пътеводител, той е нашия учебник, от който ние трябва да се учиме. Сега, когато човек учи нещо, той съответно по дадения предмет има и съответния учебник и от него учи. Учи онова, което е написано, онова, което е споделено от тези, които са го писали, а те са писали благодарение на своя опит. Така и ние днес черпиме от Божието Слово, от написаното, от опита, от живота на всичките тези хора, които са били боговдъхновени, за да споделят онова, което се е случило в живота им, онова, което те са направили, и успехите си, и провалите си. Споделили са всичко, за да можем ние днеска да черпиме от тяхния опит, да се получаваме от тяхните успехи и неуспехи и да можем да бъдем от своя страна плодоносни и най-важното, стоейки близо до Бога, да служиме на Него и да работиме за Неговото царство. Добре, днес ще разгледаме няколко стиха от книгата на пророк Исаия, 43 глава. Не случайно Исаия е наречен и той е бил пророк, служител на Бога. И пророчествата, които Бог е освобождавал чрез него, ние виждаме, че са актуални и днес. Днес много пъти ние се опитваме да даваме някакви пророчески слова в началото на годината за това какво предстои. Но искам да ви кажа, че пророчеството е нещо изключително сериозно, важно и отговорно. И когато Бог говори чрез своя служител, пророка, тогава той наистина разкрива велики и тайни неща. Той не говори общо, но той говори в конкретика, в детайли. И ние виждаме, че пророк Исаия ни разкрива различни неща, които са се случили и които също така предстоят да се случат. Затова ние не трябва да казваме този пророк, той каквото имало да го каже, го е казал, каквото имало да стане, то е станало. Не е така. Все още има много неща от Библията, които не са се реализирали и не са се изпълнили. И затова ние трябва да се учиме от Божието Слово и никога да не ни омръзва или пък да си мислиме, че сме стигнали до това ниво, че вече няма нужда от това да се получаваме от него. Напротив, ние имаме нужда. Искам да ви кажа, че Божието Слово е неизследимо. Тоест, ние не можем да го изучиме, независимо от това колко години сме във вярата и колко години наред слушаме, четеме и размишляваме. Винаги има нещо, което Бог да ни каже. Винаги има нещо ново, което Той да ни открие и да сподели. И в определени моменти ние получаваме откровения за различни неща, които Той ни говори. Има стихове, които преди това сме ги чели многократно. Но идва момента, в който Бог ти го открива това слово. То оживява и става реално. И ти вече получаваш откровението, т.е. разбирането за това, което Той ти говори. И тук виждаме Исаия да споделя с нас точно това, което Бог му е говорил за онова, което предстои да се случи. Пророк Исаия, 43 глава от 16 стих надолу четеме. Така казва Господ, който прави път в морето. Бог директно започна да говори чрез устата на своя служител, на пророка. И да казва следните думи. Аз съм Господ. Аз съм този, който прави път в морето и пътека в буйните води. И ние много добре знаем за какво става въпрос. И ние много добре знаем, че Господ е наистина точно такъв Бог. Защото сме свидетели и е доказано, не е необходимо само да вярваш, но е доказано, че наистина Бог е направил път в морето, за да може Неговия народ да премине. Наистина Той е правил пътеки в буйните води, за да може Неговия народ да премине. И днеска ние живеем в свят, който е изключително динамичен и бурен.
Но искам да ви кажа, че въпреки нещата, които се случват около нас, предполагам, че ви е направил впечатление, че отново годината започва с ръст на инфлацията, на цените на различните услуги и така нататък, и така нататък. Нещата постоянно се увеличават. Живота става все по-скъп и все по-труден. И това не е нещо ново. Ние го виждаме това много години наред. Но искам да ви кажа, че Бог е с нас. И Той не е просто фигурант до нас, но Той е до нас, за да работи за нас и да прави неща да се случват. Той е с нас, за да направи път за нас в морето, в тези бурни години, в тези динамични сезони, в които ние се намираме. Винаги е имало войни, но виждаме, че войните стават все по-големи и все по-ожесточени, не намаляват, увеличават се. Виждаме природните бедствия, че също се увеличават. И Бог го споделя с нас не за да ни уплаши, но за да ни предупреди и да донесе мир в живота ни, че каквото и да става, Той е Бог, който прави път в морето. Той е този, който прави пътека в бурните води. 17 стих казва, който извежда колесници и коне, войска и сила. Виждаме, че няма нещо, няма власт и сила, било то човешка или природна, която да може да се противопостави на Бог. Бог може да контролира и да прави навсякъде всичко онова, което е необходимо. Няма значение от човека, няма значение каква е империята, няма значение дали има море, дали има река, колко бурно е морето или колко широка и дълбока е реката. Бог не се впечатлява от тези работи, Той не се страхува от тях. Той е с нас и Той прави неща за нас. Така че тук се говори за колесници, коне, войска и сила. И всичката тази войска и тази сила беше, вие знаете много добре, насочена срещу Божия народ. Тя преследваше Божият народ. И това донасяше страх в тях, това донасяше притеснение. Ние много добре знаем как реагираха израелтяните, когато бяха в пустинята и за тях беше фараон с своята армия, а отпред Червеното море. Дойде страх, дойде притеснение. Започнаха да роптаят, започнаха да обвиняват и Бог, и Моисей. И много пъти искам да ви кажа, че и ние в живота си ще изпадаме в подобни ситуации. Отпред това, което виждаме, ще бъде трудно, ще бъде тежко, ще бъде по-човешки невъзможно, а отзад старото ще ни преследва. Вижте, старото, защото Египет е преобраз на предишния живот, на стария им живот. И той ги преследваше. И искам да ви кажа, че може би все още има неща от стария живот, които продължават да ни преследват и да върват подир нас. А пък напред, като погледнем, не виждаме перспектива, не виждаме път. Какво да направим? Това, което направи Моисей. Довери се на Бога. Довери се на Бога и стъпи в неизвестното. И в момента, в който стъпи в неизвестното, тогава се случи чудото. Докато той стоеше на брега, нищо не се случваше. Докато и ние стоиме и просто гледаме, тюхкаме се, вайкаме се, оплакваме се, нищо няма да се случи, докато не направим крачка напред. И тогава, когато се намокриме, тогава, когато се придвижиме напред, Бог обещава, че ще направи път в морето и пътека в буйните води. Тогава той обещава, че колесниците и конете и силата и войската, която ни преследва, ще бъде унищожена. И ние знаем, че точно това се случи. Защото Бог прави път не за всеки, Той го прави за теб и за мен. Запомни, Бог ще направи за нас път през тази година. Път, по който ние да минеме. Не всеки ще мине. Нашите врагове няма да ни последват. Нашето минало няма да ни преследва. То ще бъде унищожено, то ще бъде заличено. И ние знаем, че войските на фараон, те също влезнаха в отвореното море, но не излезнаха. Не можаха нито да преминат, нито да се върнат. Те бяха елиминирани от Бог. И сега, когато бяхме в Египет, в гробницата на фараон,
е открито и е доказано, че той наистина е бил там, защото има в неговата гробница сол от Червено море. Което е потвърждение, поредното доказателство. Затова ви казах, че ние не просто се доверяваме на нещо сляпо, но нещата наистина са се случвали. Сега, дали останалите хора ще ги приемат или не, това е техен проблем. Ние сме тия, които избираме да се довериме на Бога, да вярваме в Него и да разчитаме на Него за всяко едно нещо. Казва се, те всички ще паднат, няма да останат. Унищожени бяха, угаснаха като фитил. Миналото е заличено. Миналото е напълно унищожено. Сега ще кажете, но това се отнася за израелтяните, за предишния им живот като роби в Египет. Да, така е. Но се отнася и за всеки един от нас. Защото днеска ние живееме нов живот. Благодарение на кого? На Исус Христос. Който какво направи? Дойде, роди се и стана жертва. Умря и възкръсна и се възнеса. За кого? За нас. За да може какво да направи? Да възстанови общението ни с Отец. И какво още той направи? Чрез своята жертва, чрез своята кръв и чрез своите рани се казва заличи нашето минало. Ето защо се казва, че в Христос ние нямаме минало, а имаме бъдеще и надежда. Затова запомни, твоето минало може би те е преследвало до този момент, но Бог казва, то вече няма власт и няма сила на тебе. То е заличено и унищожено. От този момент нататъка, запомни, през тази година и никога повече не се връщай назад. Ти нямаш минало, защото то е заличено. Кръвта на Исус Христос заличава всеки грях, всяко беззаконие, всяко нещо, което е извършено. И колкото и да се обръщаш назад, няма да го намериш. Затова остави старото и се насочи напред към новото. Каквото е било, то е било. 18 стих казва следното. Не си спомняйте предишните неща, нито мислете за древните събития. Толкова много пъти ние сме ангажирани, умът ни е ангажиран с това да мислиме какво е било преди това. Нали? И сега ще сравняваме през новата година какво е било през предишната година. И още по-назад и още по-назад. И виждате ли какво ангажира нашия ум, нашето мислене? Онова, което е било преди това. А Бог казва следното нещо. Не си спомняйте предишните неща. Те са какво? Минало, свършено. И те повече няма да се върнат. Запомнете. Това, което е било, то е било. То няма да се върне. Наистина е минало свършено. Затова не си спомняйте предишните неща, нито мислете за древните събития. Някой ще каже, добре защо? Какво да правиме тогава? Все пак върху нещо трябва да разсъждаваме, нали така? Човешкият ум така е създаден, че винаги размишлява върху определени неща. Но важното е върху какво? И Бог ни казва, не се фокусирайте вече върху това, което е минало и е свършено. И никога повече не ще се върне. Не го правете, казва Бог. Направете нещо различно. И сега ни казва какво точно трябва да направим. 19 стих, той казва следното. Ето, аз ще направя нещо ново. Бог говори за нови неща. Бог говори за изцяло ново бъдеще. Не това, което нашето минало ни предрича. Защото много пъти, нали знаете, миналото се опитва да предрича какво ще бъде бъдещето. Ето ти не успя миналата година, ти няма да успееш и тази година. Ето ти не успя предишната година и миналата година, що си мислиш, че ще успееш пък през тази новата година. И виждате ли как миналото се опитва да контролира нашето бъдеще и да се насажда в нашия ум и да ни ангажира с мисли на неуспех, с мисли на това, че не можем да се развиеме, да напреднеме и да успееме. Но Бог казва, виж какво, миналото е минало, остави го. То е заличено. Ето, аз ще направя нещо ново. И аз искам да ви предизвикам тази вечер да мислите върху това, че Бог наистина ще направи нещо ново. До този момент наистина нещата са изглеждали така, че сякаш не е можело да се случи. Ето, аз ще си позволя да използвам митството за пример.
И той може да потвърди. Имаше време, в което той си мислеше, че никога няма да се ожени и че даже такава е Божията воля да си остане сам. Виждате ли, всеки има някакви мисли. И това беше нещо, което го държеше и което се опитваше дори да контролира бъдещето и да му каже, сигурно това е Божията воля, нали, да си бъда сам. Да, ама не. Нали? Това, което мислиме по-човешки, но Божите мисли са различни от нашите мисли. И Бог за това ни казва днеска, престанете да мислите за такива неща. И ако има в който да било от нас подобни мисли за каквото и да било нещо, искам да ви кажа, отхвърлете ги, защото това не са мисли от Бога. Бог има нещо ново, Бог има нещо съвсем различно за всеки един от нас. Няма значение колко успешни или неуспешни сме били миналата или по-миналата година. Сега Бог казва, аз започвам да правя нещо ново. Сега казва Бог, аз започвам да работя по нов начин в живота ти. И твоето бъдеще ще зависи от мен, а не от твоето минало. Защото твоето минало преди беше в света и беше определено от света. Но сега казва Господ, ти си нов човек, ти си ново създание в мене, благодарение на жертвата на моя син. И от тук нататъка нещата вече ще стоят по различен начин. Ето, аз ще направя нещо ново. Сега ще се появи, казва Бог. Той казва, не просто когато и да било, но сега ще се появи. Бог говори за настоящето. Няма ли да внимавате в него? Бог, виждате ли, ни предизвиква да внимаваме. Не просто да продължиме да живееме, но да бъдем внимателни в това, което Бог има за нас. Затова искам да ти кажа, бъди внимателен, за да не пропуснеш нито едно нещо от това, което Бог е приготвил за тебе през тази година или за твоето бъдеще. Бъди много внимателен. Нека да не позволяваме на света, на ангажиментите да ни отсебват до такава степен, да привличат и да ограбват вниманието ни, така че да не можем да размишляваме върху Бог и онова, което Той има за нас. Бог казва, аз ще направя сега нещо ново. Ще внимаваш ли? Да, казва Бог, ще направя път в пустинята и реки в безводната земя. Какво казва Бог? Аз ще направя невъзможното. Аз ще направя онова, което по-човешки е изглеждало, че няма как да се случи. Бог казва, аз ще донеса живот, защото Той казва следното, аз ще направя път в пустинята. А едно от основните неща, за да може човек да съществува, това е да има път, по който той да се движи. И другото важно нещо, което човек трябва да има, това е вода. Защото водата означава живот. Тоест Бог казва, там където не е имало живот до този момент, аз ще даря живот. Халелуя! Аз ще даря живот. Там където е било пусто и сухо, аз, казва Бог, ще направя нещо, което не се е случвало до този момент. Не само ще има път, но ще има, забележете, не някаква локва, не някакво малко езерце или някакъв малък кладенец, но казва реки в безводната земя. Реки. Ще има потоци, не една река, не един извор, но ще има реки в името на Исус. Халелуя! И аз вярвам, наистина, Божиите реки, които са реки на живот, реки на благословение, реки на успехи. Всичките тези потоци, които са били запушени. Защото искам да ви кажа нещо. Тези реки, които Бог прави в пустинята, те не падат от космоса. Те не идват от небето. Когато Бог създаде земята, това е много важно нещо да знаем, че когато Бог създаде земята и човека, Той вложи в тази земя и около нея всичко необходимо за живота и съществуването и успеха и развитието на хората. Бог вложи всичко. И ние виждаме в историята на човечеството, в хода, в развитието му, как човека намира различни неща, чрез които да подобри своя начин на живот. Сега, ние говорим за пустинята. И знаете ли, арабите си мислили, че не са благословени. Защо? Защото, виждаш ли, живота им е в една суха земя. Само камък и пясък
и море около тях. И първоначално са се занимавали с набавянето на перли от мидите в морето. И не са знаели, и не са разбирали, че в същото време те живеят в една невероятно благословена земя. Ще кажете, как така? Да, защото в дълбините на земята Бог е вложил какво? Нефт. Нефт. И ние виждаме как се променя живота на тези хора. Защо? Защото Бог е определил в определеното време тези хора да открият това, което Той е вложил за тях. И искам да ви кажа, че може би и вашия живот изглежда точно такъв, като живот в пустиня. И сякаш всичко е сухо и неплодородно около вас. Но искам да ви кажа, че през тази година Бог ще ви открие неща, които не сте виждали и не сте знаели, и неща, които ще донесат неизмерни благословения и защо не дори богатство в живота ви. Защото Бог иска ние да сме благословени и успешни. Халелуя, слава на Бога. И все повече и повече, какво мислите, че хората откриват днес? Онова, което Бог е заложил в тази земя. И Той го е заложил за нас, за да бъде открито в определено време и да служи на хората. Така че, още когато Бог е създал света, казва се, че те познава още от утробата на майка ти, познал те дори по име, Той е вложил и потенциал, и всички необходими ресурси и благословения за тебе. Халелуя! Така че това, което ние трябва да направим, е онова, което казва Словото. Не да мислиме за предишните неща, за нашето минало, но да погледнем в Бог, защото в Него е нашето бъдеще. И когато гледаме в Бог, тогава Той ще ни открие всичко онова, което е вложил в нас и около нас. Защото има за нас, както каза Словото, бъдеще и надежда. Не се говори за смърт, но се говори за живот. Говори се за бъдеще, говори се за надежда, говори се за благословения, говори се за успехи, говори се за развитие. И това е, което искам да ти кажа. Бог има за тебе за тази година. И не само за тази година. Има определени неща за тази година, но има определени неща и за последващата година. Бог има необходимите неща за всяка една година от нашия живот. И аз искам да ти кажа това, което казва и Давид. Защото казахме в началото, че новата година, както винаги, ни посреща с по-висока инфлация, увеличаване на цените, на разходите и така нататък, и така нататък. Нищо ново, нищо различно. Но, откъде идва нашия мир? От Божието Слово. Защото дори цар Давид не уповаваше на себе си и на това, което имаше, а на своя Бог. И каза, млад бях, устарях. Виждате ли, говори се за всичките дни, от младостта до старостта и казва, млад бях, устарях, но праведен да проси, не видях в името на Исус. Така че аз освобождавам тая вечер върху тебе, върху всеки един от нас, върху църквата, върху София, върху нацията ни, Божиите благословения, неизмеримите Божии благословения да се открият и да дойдат и да бъдат в нашите ръце, в наше притежание, да дойдат действително съществувание в името на Исус Христос. Не просто да бъдат мираж, не да бъдат в необозримото бъдеще, но да дойдат действително съществуване тук и сега, през тази година, в името на Исус. Не само това, което си вярвал и очаквал, но много повече от това. Халелуя! Слава на Бога! Да, ще направя път в пустинята и реки в безводната земя. Господ ще го направи. Няма да бъде чрез наша сила, чрез наша мощ, но Господ ще ни води и ръководи, ще ни дава мъдрост, ще ни дава знание, ще ни дава сила, така че да предприемем онова, което е необходимо и да видиме онова, което не сме виждали до този момент. Да видиме онова, което не сме виждали. Това е като Ицето и Мира. Нали? Те не се бяха виждали толкова години, но на правилното време се видяха. Арабите толкова години живееха върху толкова много петрол, върху такова неизмеримо богатство, но не го виждаха.
до момента, в който то не се откри. Аз искам да ви кажа, ние живееме върху Божите благословения и Бог ще отвори нашите и духовни, и физически естества, за да видим всичките благословения, които Той е изработил и приготвил за всеки един от нас. Защото Той ги е направил за всички нас. Не е лишил никой. Слава на Бога. Човек може да те лиши, обаче Бог не лишава своите деца. Напротив, Той ги благославя изобилно и преизобилно в името на Исус. Господи, аз Ти благодаря за това, което Ти си приготвил и имаш за всички нас. Благодаря Ти за това Слово и вярвам, че то няма да се върне празно. Благодаря Ти, Господи, че това ще бъде година, не само на думи нова година, но наистина в много нови неща, които ще се спуснем и ще правиме. Благодарим Ти, че това ще бъде година наистина на невероятни успехи, развитие и напредък. Благодарим Ти за това, че ще видим неща, които са били скрити за нас до този момент. Благодарим Ти, Господи, че Ти ще отвориш и духовните ни и физически ни естества, за да можем да видим, Господи, всичкия този потенциал, всичките тези възможности, които са приготвени и дадени от Тебе за нас. Затова ние Те благославяме и не искаме да се отделяме настрани от Тебе. Не искаме да правиме каквото и да било от нас, но искаме и Те поставяме на първо място в живота си и в църквата ни, и в сърцата ни, в живота ни. Ти бъди на първо място и Ти ни води, и Ти ни ръководи, защото, Господи, Ти си този, който казваш, че ще отвориш вратите пред нас. Ти си този, който казва, че ще изравниш земята пред нас и ще ни заведеш на нови места, на които не сме били до този момент. Благодаря Ти, Господи, че Ти си приготвил за нас благословения, каквито не сме подозирали дори. Благодаря Ти, че благост и милост ще ни следват и през тази година, и през всичките години на живота ни. Благославяме Те, издигаме Те, почитаме Те и предаваме всичко в Твоите ръце. Ние не искаме по-човешки да се опитваме да се напъваме. Ние искаме, Господи, чрез Твоя дух, чрез Твоята благодат да се случват нещата в името на Исус. Ние се молиме, Святи Душе, и ние Ти даваме сърцата си, ние Ти даваме живота си и Ти даваме всичко, което сме и имаме. И се молиме наистина Духът Ти да ни води и ръководи навсякъде и във всичко. Не чрез наша сила и мощ, но чрез Духът Ти, Господи, да се случват нещата. Защото ние по-човешки можем да объркаме толкова много неща. Затова предоставяме възможността, даваме контрола, управлението на нашия живот в Твоите ръце и искаме, Господи, Ти да ни водиш и ръководиш навсякъде и във всичко. Молиме се Твоята свята кръв да ни покрие и да ни пази. Молиме се Твоите ангели, Отче, да ни защитават. И сме Ти благодарни, Господи, за това, което Ти правиш за нас през тази година и за всичките тези невероятни възможности, които ще откриеш за всеки един от нас и за църквата ни. Благославяме Те и предаваме всичко в ръцете Ти и Ти се доверяваме напълно, на 100%, Господи, защото знаеме, че в Тебе е нашето добро и вън от Тебе няма добро за нас. Затова онова, което ние търсиме и онова, върху което слагаме очите си, си Ти, Господи. Ти единствено и само Ти в името на Исус. Защото вярваме, че както до сега нито си ни забравил, нито си ни изоставил, нито сме били гладни или жадни, но винаги си промислял и снабдявал. Вярвам, че така ще бъде и тази година и през всяка една в името на Исус. Независимо от света, независимо от бурите, независимо от обстоятелствата, ние Ти благодариме, че Ти си с нас. Защото имаме ли Теб, имаме и всичко останало. Ти си повече от достатъчен. Затова Ти благодариме и Те благославяме в името на Исус. И нека да се съгласим и заедно да кажем Амин. Халелуя. Слава на Бога. Слава на Бога, приятели. Бог има наистина прекрасна година за нас. Прекрасни неща. Прекрасни неща, които не сме виждали, ще ни се открият в името на Исус. Извори на живот. Извори на благословения. Перспективи в името на Исус. Халелуя. Всяко зло, казва Библията, което се е случвало до този момент, ще съдейства за наше добро, защото ние обичаме Бог и сме в Неговия план. Халелуя! Най-доброто място в Божиите ръце. Слава на Бога! Халелуя! Радвам се и се вълнувам, като четат тия стихове и като ни открива Господ тия неща и като знам какво ни очаква. Ще кажа, откъде си толкова уверен? Ама уверен съм, защото сме го опитали. Вижте, някой ще каже, може ли да го опишеш? Не може да се опише онова, което трябва да се опита. Обичате ли луканка, суджуци, такива неща? Защото аз обичам. И как да ти опиша колко е хубава? Ама вземи и опитай. Ето това е, което трябва да направиш. Вземи и опитай.
Халелуя! Слава на Бога! Така и Бог не може да се опише онова, което трябва да се опита. Затова Той казва, опитайте ме, бе, хора! Опитайте ме! Да, така казва Библията. Опитайте ме да видите, че аз съм благ и добър. Той не е лош Бог, не е страшен Бог, но е благ и добър. Халелуя! Слава на Бога! Слава на Бога, приятели! Вълнуваща, благословена, благоприятна Господна година ни очаква. Халелуя! Слава на Бога! И аз съм сигурен, че в края на тая година, като се събереме, ще свидетелстваме и ще си разказваме за това, което се е случило. За нещата, през които сме преминали. И ще отдаваме славата на Бога. Защото няма да е поради нас, но поради Него.